И какво става, хора? Аз съм Жорж, добре дошли отново в моя канал. Днеска ще правя едно по-различно видео, което ще цъка на Fortnite. Новия сезон на Fortnite с супер героите, там Супермен нещо видях заглавието. Първа игра ми е и нека да даваме реди. Абонирайте се за канала, харесайте видеото ми. Точно сега някой тръгна да се направи интересен с новата си кола. Да, нека да му се порадвам. Така, имам 100 V-Bucks. Този скин ми се падна от евента. Закупих се емот за 200 V-Bucks май. Да, толкова, колко не се лъжа. Пишете в коментари, искате ли втора част на видеото да играем. На Reload, на Ranked Reload съм платиниум, нещо там, нещо такова. Ако още ми се е запазил ранката. Ранка, не ранката. Така, вътре сме, само да не ми лагва като вчера, защото вчера играх с една приятелка и адски много ми лагваше и не успяхме да победим заради мене. Така че нека да започваме. Как мислите за новия сезон? Кефи ли вая, пишете в коментарите. Айде къде ще падаме сега? Някъде по-китно място. Какво означава китно място? С китки. Добре, ще кацаме и тук при лайняното пили. Ако така беше. Ей, то ранг, ей тук, не мога да го разбера какво означава. Ако можете да ми кажете и как да го отивам, да правя килове или нещо такова. Защото аз съм пълен нуб на тази игра. И се надявам да стана про. Падаме сега надолу и се надявам да направим Victory Royale. Видеото ще свърши когато умра. Тук какво има? Нищо. Тук има метал. От хил, как ще има метал? Както и да е, така, патрони. Даже при мен вече има човек, сега ще го гръмна. Лека нож, браслет, с кирката коцнах без да искам. Новите пистолети. Даже са лилави, супер. Аз добре, че си взех метките. Не метките, такива Оф, човек, това е над 70 кръвта. Така. Чувам някъде чест хора. О, помпа. Ето тук. Да, ето го. Още една. Това какво е, човек? Йоу, емка. Това го взимам. Човек. Чувам го маняка. Аре, бе, що не мога да мина от тук? Къде е то? Аре, бе, брат. Толкова ли съм смотал? Къде е това маняга? Чувах стъпки. Някъде тук. Зад мен. Кущата маняка. Ето го. Мърдав. Дет. Тук някъде чувам. What the hell, какво това е? Някакъв пистолет ми е. Това какво е? Тук се стрелят между другото, така че смятам да ходя. Някой ме стрелна.
умряхме. Това е положението. Сега ще видим матчта. Аз имам 5 кила, 0 асистенции. Така че видеото приключи. Чао!